Ми чупи метал. То беше и бати цирк тогава. Той тогава ще почупи всичко. Беше много шоумен. Аз знах за как го набара. Трябва да го си. Ето отгоре. Ето го и Чичо ми и Илия. Има червена точка с минус. И Илия ми е Чичо. Чакай да те видим. Давай Чичо ми и Илия. Ето го и господин... Владислав Илич. Владко, я погледни насам, Владко. И господин Чичо Митко. Сега бе. Чакай да видим сега господин Банан. Бил готвач, разбрах аз. Не, той е бананец. Охо, тук с ножови се размятат вече хората. Те... Ето го, господинът режи луканка. Как си, господин Бояне? Бягай с тази камера от тебе. Аз съм отбит и вито, моето момче. Опа, ето го и Мартио. Това е домакинът в къщата, обаче в момента е много пиян и не може да нареже една луканка. Аз само обича да яде. Скакам. Я да не ме занимаваш. Видяхте ли го колко е пиян? Я да видим готвача. Ще аз корежа, що нос си удържа пръстите. Как си Бутиш готвача? още един път, така ще се отреже. Поставя. Оле, то направо с ножа. Дай ножа. Моите очи в момента, бе. С тях това е нещо нормално. Как е Владиславич? Добре, Мирославич. Мирослав Илич и господин Чичо ми Илиев веднага на линия. Неприятно ми е. Запартъков. Мисля, че чувствам. Приятно ми е на мене, да. Киш може да отгледа спящата красавица с събуди. Този ли е? Не, Карай Брахим Бесни. Този ли е край Ибрахима? Не, той е Геннадий Селезньов. Айде спери тук, господин Владислав. Не. Обратното ни става, брат ми. Това е херинг. На здраве. Браво е. Айде на здраве, господин Чичо ми Илия. Неприятно. Това е моят Чичо, господин Илия Луков. Това е херингата. Приятно ми е. Неприятният. Шкувам се. Приятно ми е, неприятно е. Умен си, бе. Локо има бомба. Глашатай. Ай, че глашатай. Го ви го само при вас ми Собственика, казва. снимай собственика на къщата, пак. Глашатай, глашатай. Колко пъти да ти казвам, че си като главата си като една хилка за бейсбола. Точно. Вижда на колко мегахерц си, бе. На 120 ел. Господин Лудвиг. Бухаров. Взиме Мартито. Ретро, секс, наркотици и рок-н-рол. И малко чалга. Идо, кой ми снимаш, космите ми снимаш? Горебели. Гей, гори бели. Кривия нос детева. Те в празната китара да Снимай те, моя Чичо, господин Илия Луков. Има ти право, хора италианци, има ти право точно и лично да се познаете с един български наркоман. Кой снима? Ти знаеш какво ще остане? Това ми бива, трябва да се запознаете с един български наркоман. И това с камерата гледа към тебе, мане, и локото сочи. Какво да соча? Локо. То сочи на друга държава. Не сме там, а да те е в Гюнеца. Абе, спирай тази камера, че много цирки направихме на тези италианци и мене. Бахва майката. Майка ще е жабареве човек. И байти Илия. Кажете сега, вие защо ядете жаби? Защото Защо ядете жаби? Жабарите, защо ядат жаби? Защото са жабареве, жабоняк. И жабоняк. За този клип трябва да ни дадете пари, мене, италяно. Поне може да прати по една италианска пица. Да. До Владислав Така е. ВПГ. Така, банани. Бара, чай малко да сниме, байкое. Латка да сниме. Давай, Те в всеки. байкое. Ай, господин Мартио.
Вижте го. Вижте го, домакина е господин Бомбов. Познавате ли го, господин Бомбов? Ето го и Назилов отива да пикае. Назилов. Зихал. Хайл Хитлер. Гадни италианци, няма ли да почерпите по едно питие италианско? Не, жабари. Жабари, поне една пица подарете, бе, байковци. Това не става така, мене. Една пица, едно италианско питие. Така ли е, Джони? Не, бе, жабарите долу не е, бе. Едно питие не е да почерпат. Една пица, претете и бонус, да едем тука, ние. Няма какво да едем, майна, няма какво да едем. Дайте по едно ядене. Така ли е, господине? Защото унгарците и поляците вече пропищяха. Хърватите за какво не искат да влизат в Европейския съюз? А могат да влязат, можеха да влязат 1000 пъти по-лесно от нас. Локо! Да кажи нещо на италянци. Не, бе, тъпи жабари, не, бе, просто да, La Roma si non discute, si ama! Им кажи аз нещо на италянски да му разберат. Наздраве, момчета! Сирки правиш? Елко! Една до другето се възме, една за мене, друга за Оставя го, куче! Ама да се вижда, това е гадно. Его, на хубосата му дети... Марчо, я само да погледнеш. Я да погледнеш. Камерата е пияна, бе, Мартио. Я само да погледнеш как. Човек. Его, господин домакин. Да, в момента снима. Мартио, Да, и... локото спи, припаднал. Да, и ядосва се. Владко е готин. Владко е жив. Свежите какво, ме? Мартио снима. Нима снима, банан. Ясно. Махни това, че много такова блести, не мога да снимам, бе. Иначе ако не снимам с това, майна ще се превътре. Така, Мартио, това е домакине. На здраве. Ето тук има един малък, който е припаднал. Малък бакук, който е припаднал. И това е господин Владислав Филич. Дай си ми малко Владислав Филич. И спи на салона. Моля ли си представи, спи на салона? И на хубота най-вече. На хубота. Не така, въна много гадно се вижда така като правиш. Ние върти така. Сучете да спи, хуйде му идете. Владислав Филич, трябва да се прибира, Владислав Филич. Трябва да се прибира да ми дати хуя. Това скака бати звера. А, баба, бай хуй.